Have a blast, brother, have a blast. Действието се развива в бившия технологично развит град на име Тарков. Две фракции воюват помежду си, тъй като защитават различни интереси, а това са именно Бер и Юсек. Тъй като градът е отцепен от другите райони и е определен като военна зона, всеки се пробва да избяга, защото доста хора са останали зад стените на Тарков. Игра, филм и вече Airsoft сценарий. Дали ще оцелееме в Тарков, ще видиме. Усмихнете се за YouTube. Време е отбора на Tactical да се изправи срещу другите PMC-та и да видим как ще се справиме. Първа мисия ни е да отидем в малка сграда и да преброиме колко противогаза точно има вътре. Всичко налично по терена, което е със син маркер, е така наречения в Тарков лут. Неща, които може да събираме, след което да продадеме на трейдерите, които ще видите малко по-късно. Отборната стратегия и предвижването е може би едно от ключовите неща в сценария Escape from Tarkov. Конфликтът с други PMC-та даже може да кажем, че е много нежелан. Да, държа. След като вече си проправихме път в малка, беше време да броим колко противогаза има вътре. Опа, намерихме пушка, което значи че само едно нещо. Може да я размениме за наше оръжие, тъй като виждате пушките, които играеме с тях, са базови и стартови. След което изкарваме пари или намираме реплика и търгуваме и купуваме пълнители, бързомери и други неща, но това по-късно. Опачки! Да. Дай. 30 момента. Излизаме през кръста направо. Куки! Летко. Ай. Вече имахме точната бройка на противогазите, време беше да си ходим. Ево екстракт. Кои позиции? Както казах по-рано, всеки се бори да излезе от Тарков и ето първия контакт с PMC-та. Ударен! Благодарение на нашите ловки котки успяхме да екстрактаме част от отбора. А именно това ни трябваше, за да валидираме мисията. Един жив човек, който да каже колко противогаза сме намерили в малка сграда. Да не забравяме, че излезахме с една реплика. It's shopping time. We got this. Айде. Чакай. А ето ги и въпросите трейдери, от които имаме възможността да купим нашите реплики, медицина, болко успокояващи, застраховки, пълнители, бързомери и куп други неща, които биха ни помогнали да излеземе живи от Тарков. Да, подготвя. Бързо разпределяне на медицината и финансовите ни средства, как да продължиме в следващия рейд. Да, бе. Минаваме на мисия 2, която трябва да намерим Light Machine Gun, с който да убиеме някой и да вземе неговия доктак и да екстрактнеме. Хайде да видим колко ще е лесно. Държо. Сега като излеза на гаража ми пазиш 6 от там, окей? Айде. Фланк правиме по средата, според мен е да убий. Добре, организирай. Айде. Там.
Идвай на тук. Дай, пичо, изнасяме към къщата да пълка. Ти си по средата. Се прекарам отляво, Тонка. След като вече намерихме Light Machine Gun, беше време да намерим изкупителна жертва и да вземем нейния доктак. Време е за лов. Сериозно ли бе? Да. Най-вероятно другите са след него или преди него. Да, така. Ники си беше, да. Виж го. Кънтваме. Той е бейт, той е бейт. Това е също споко. Ти да би готов на хип, това. Може ли да... Ударен! Най-важното в такива ситуации е да реагирате отборно, да си помагате и да, беше време да използваме първата си медицина и да видим как ще се справим в екип. Работи. Да, работи. Толкова кърви според мен го да убийте на хип, това е. Не. Техни. Ще му да вземе наш. Виж. Кой е един проблем? Луко. Е само друг бот ти си. Лайна мъкна на пътя посока. Нямам ти. Fix them, bro. Look alive. Няма се спрямо. Без, не? Не. Военно положение, бе. Не мога пича, да знаеш. Тонка, движение. След като отбихме тази атака на два отбора, беше време да смениме нашата локация и да се пробваме да вземем доктак и да завършиме нашата мисия успешно. Дайте, Тонка. Excuse company, but... Решихме да сме чики-брики и да изкампиме някой на самия екстракт, да му вземе доктага и да завършиме нашата мисия. Излизам, брат. Лайна ме! Тие. Готов е. Работи. Токи. Ударен! Ами да, оцелиха ме в Гракляна, трябваше отбора да се оправя сам, но дали ще се справи, ще видите след малко, вече имахме жертва, трябваше само да вземем доктага. И както е в играта Тарков, като сте убит, хвърляте всичко на земята и оставате за другите хора. Да не бе, тук ни бат. Най, а лута и лута. О, let's go sell. Втора успешна мисия, нашите момчета се справиха, успяли са да екстрактнат, взели са доктага, let's fucking go! Време беше да си купиме нашата екипировка и това да ни даде голямо предимство в играта. Нямаме бабичката или механик за трейлер, но имаме чаровната Лия, която беше така добра да ни продаде доста неща. Чики-брики! Пальчик выкинь! Оп, вече си имахме нашите неща, време беше да излизаме в новия рейд и да им покажем от какво сме направили. Айде, тати кочи, ти спети зелено до момента.
Може да тега, не се да тега. Ей, по ключето. Той знае какво ще се голям пак. Да, така ли? Добре, супер. Така, това са прекрасните мисийски проверки. Аха, само че се осъзнае. Първо има по две проверки, да. Така, в малка поръчна има проверка, която ви трябва и някъде на гаражите. Трябва да вземете две проверки. Едната, тази, която е в малка поръчна е 81087. Не пишете формулите. Не, 81087. 81087. На гаражите е 01240. Добре, окей. Ти помни на гараж, даш по-малко. 01240. Айде, подбор. Се биеме за теб, айде. Окей, вече имахме мисия, трябваше да намерим две проветки, които бяха на различни места по терена и да екстрактем и с двете проветки, които са със специфичен номер и да не объркаме нещата. О, чеснак, според мен. На, я пикнах. Не помня номера, ама. Да. 4, да. Да. Дръж. Оп, 01240, не така. Ladies and gentlemen, jackpot, I repeat, jackpot. Дай. Сашо е края на малка дясно. Пуш. Много таки поп. Само момента, един тим е навън. Ударен! Ево. Мерек! Днес след дълго малка беше атакувана от два отбора и трябваше да се лекуваме, прегрупираме и да се справим с обстоятелствата, защото вече имахме едната проветка и печахме втората. Нашо. Това сте. Да, да положим. Дар. Това ти трябва. Ево. А? Какво? Пиндос, ебаный! И какво? Изпълнихме ли? Айде! Само да не сме объркали някое число. Айде, излезахме се проветките, беше време да видим дали сме оцелили числата от тотото. След смъртта ми, част от отбора се е отправил към малка порутена, където се е намирала втората проветка и без много съпротива са успяли да екстрактнат успешно. На всеки оцелял се раздава по една карта, която носи успешна мисия, след като събереме 20 карти на куп. Айде! Да вземем камата. Айде още не, лапте! Айде още! Бъде. Това ще е нашето. Кое е вашето? Това е, сега ще виж, че една граната мисия ще изпълням. Мисия номер 4. Трябваше да намерим туба с бензин, след което да намерим генератор, който се намираше в голяма сграда, да заредим генератора и да си ходиме през екстракта.
Държи 6. Минус. Контакт пред нас. Коки. И от никъде се задава какво да видиме. Колега PMC, но от друг отбор, от отбор Мазало. Ударък! Това са едни от най-яките моменти в Airsoft-а, когато противник се пробва да те издърпа, да те излекува и да ви помогне с мисията, тъй като и неговия отбор явно не е бил в цветущо здраве, защото бяхме нападнати от поне 3 отбора. Ударен! Сори, Трия. Чукни, брат, това ще За съжаление не знаехме, че другата част от отбора някак се е успял да се изплъзне на противника и е направил мисията, но е трябвало само да екстрактнеме. Но, уви, мисия неуспешна. Имахме нова стратегия. Изпратихме 2 човека от нашия отбор да търсят ключ, който се намираше в голяма сграда. А останалата част от отбора реши да излезе, за да натрупа карти за оцеляване. 1, 2, 3. Какво може да се обърка, когато търсиш ключ в двуетажна сграда? По принцип много неща, обаче нашите котки са намерили начин да се промъкнат и един от нашите хора е оцелял, именно Тони, и е изкарал ключа за успешна мисия. Айде, обърнете се за зеле. Пък е. Нов рейд, нова мисия за тактикот. Трябва да намерим амобокс, който се намира между малка и голяма сграда, след което трябва да го занесем на запад и да екстрактнем от северния екстракт. Зачаткахме се с противникови PMC-та, време беше да работим. Държи. Тонка, прибирай. Ти си. Fucking go. Врата ляво. Трета и тя. Трета ляво към мен. Окей. Може да се разберем, ако искаш да не ядеш стресаци. Тренери, стресаци, да не стане. Да не стане, ама стана. Айде, кървящ. Мерик! Мерик! В Airsoft-а най-важното нещо е ферплея и уважението един към друг. Да кажете за BTV. BTV, мисията успешна, най-тежките контрактори, най-високо платените в зоната. Благодарение на колаборация с друг отбор, нашите котки са успяли да завършат мисията успешно. И за бонус сме успяли да изпълним мисията с карти за оцеляване.
И за мое голямо съжаление забравих да си пусна камерата на мисия 8, в която трябваше да издържиме 5 минути в малка по таймер и след това да се екстрактнеме. Нападнаха ни 3 отбора, както виждате последствията във видеото, но ние успяхме да остискаме, с което направихме 7 успешни мисии от 8. След сложни изчисления е време за обявяването на финалния резултат, а той е... Тихо, момци! Добре, момчета, вижте, след вас, които сте тук, обявяваме резултата от играта. Първи състав, колко 7 изпълнени мисии. Тук искам да благодаря изключително на организаторите, които направиха този евент реалност и ни потопиха в света на Escape from Tarkov. Мисиите бяха изключително трудни, а отборите направиха играта изключително спорвана. Ево на всички! Също така искам да благодаря на котките. Искам да благодаря на Калуян, на Антон, на Сашко и на Жмуди, че бяха такива невероятни съотборници и успяхме да грабнем първото място. Айде, удри! А на теб, зрителю, благодаря, ако си изгледал цялото видео и може да се абонираш за предстоящи такъв тип видеа. Благодаря, че гледа и до нови срещи!